Здравейте машини, аз съм Енчо Сад. Сега е момента да направим много клипче за утрешна дата, за 29.1.2016 с предикшените, разбира се, които са дадени от групата CSGO Bet and Trade. Разбира се, всеки път ви казвам, бетвайте разумно и на своя глава. Ще ви покажа групата, разбира се, ще ви покажа и това, което сме си харесали като мачове за утре, 29. Разбира се, първият матч е между отборите на EFRAG и отборът на CG от Швеция. Разбира се, ние залагаме на победа на нашите състезатели, именно на отборът на EFRAG. Както виждате, стартовете ставя на двата отбора. Форматът е Best of 1 PGL, на живо ще бъдат мачовете, така че ние залагаме на отборът на EFRAG. Разбира се, бетвайте разумно на своя гол, като вторият матч, който сме се избрали отново е за PGL между отборите на Penta и LDLC. Разбира се, ние залагаме за победа на отборът на Penta. Това, разбира се, както ви казах, е от групата CSGO Trade Bet за дата 29.1.2016 година, но все пак, повтарям още веднъж, бетвайте разумно и на своя глава. Ами това от мен и групата CSGO Bet and Trade. Ще се видим съвсем скоро. Чао, чао!